Твой ден се завръща след рекламите. Време за международните новини. Официално Камала Харис си осигури номинацията на Демократическата партия за американските избори на есен. Това стана ясно след онлайн гласуване, в което 99% от делегатите, които ще участват на партийната конференция в края на август, са подкрепили Харис. Тя е първият вице-президент, жена в историята на Съединените щати, а сега се впуска в надпреварата и за президентският пост. Пост до тук се стигна, след като преди две седмици президента Джо Байден се отказа от битката за Белия дом. Очаква се днес Камала Харис да обяви кой ще е нейният кандидат за вице-президент. Сред най-спряганите имена е това на губернатора на Пенсилвания Джош Шапиро. А най-малко петима американски военнослужащи са били ранени при атака на база в Ирак. Президентът Джо Байден е бил информиран за случилото се. Официалната информация до този момент е оскъдна, но според агенция Reuters към базата са били изстреляни две ракети «Катюша». В телефонен разговор американският министър на отбраната Лойд Остин и американският му колега Йоав Галант са обсъдили нападението, което по думите им представлява сериозна ескалация в региона. Все още не е ясно дали атаката има нещо общо с заканите на Иран да отмъсти на Израел и Съединените щати за смъртта на политическия лидер на Хамас Исмаил Хания, който беше убит в Техеран миналата седмица. Сега тези теми ще коментираме с журналистите Валерий Тодоров и Христо Рим Попов. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Добро утро. Предлагам да започнем отзад напред. Малко е клиширано да говорим за ескалация на напрежението в Близкия изток, това ми се струва, че така последните 70 години. Този път обаче нещата изглеждат различно. Въведени са твърде много играчи. Вчера е атака и по Ирак, от най-вероятно страна Иран. На къде отиват нещата, господин Тодоров? Най-тревожното е, че се забелязва все по-голяма зависимост между именно тази ескалация, за която се говори, между конфликтите и в Близки изток, Украина, вижте Африка, надолу Мали и така нататък. Тоест, зоната на несигурност се увеличава, същевременно мерките за въздействие върху регионалните конфликти отслабват. Ако се фокусираме върху ситуацията в Близки изток, според мен удар на Иран тепърва предстои. И той по-скоро ще бъде насочен към израелски обекти, отколкото към американски. Тоест това предположение, което се изказва, може би не е точно, но така или иначе възможностите, конфликтите да се разпълзяват, да обхващат все повече играчи, да сягат все повече интереси, на практика те могат да доведат и до това, което ние си говорим, верига от конфликти, които да провокират един по-голям мащабен конфликт. Господин Рим Попов, преди месеци видяхме първата в историята атака от страна на Иран по територия, пряк удар по територия на Израел. Може ли да очакваме втори такъв удар? Да, това е напълно вероятно да се случи. Точно това беше идеята на този удар, да предупреди Израел и международната общност, че Иран трябва да защитава имиджа си на регионален лидер. И едни такива атаки, които наблюдахме през миналата седмица, са точно една подигравка на Израел. Едно твърдение, че всъщност Иран не може да бъде прегазена без проблем. И заради това сега в момента наблюдаваме една такава риторика от страна на Хомейни и заплахи, че ще има директен удар, какъвто най-вероятно ще има, но все пак искам да предупредя, че поне това, което наблюдаваме като действие на играчите, няма вероятност или поне много малко вероятността от тотална война, от някаква сухопътна офанзива или нещо, което наблюдаваме в Украина и дори в Газа. По-скоро очакваме един по-сериозен удар от страна на Иран на територията на Израел от това, което видяхме през април и постепенни опити на международната общност да деескалира положението. Къде е червената линия, особено за Иран? През последните години се събраха много унизителни събития за Техеран. Убийството от страна САЩ на генерал Сюлеймани. Сега убийството на Хания, което се оказва вероятно подготвено 2 месеца преди фактическото му убийство. И то в сърцето на Ислямската република. Къде е моментът, в който Иран ще си каже, ние не можем повече? Време е за мощна, сериозна, пълномащабна атака. Израел дава знак и по-точно правителство на Нетаняху, което все по-силно радикализира позицията си по Близки изток, подкрепено от Съединените щати, дава знак, че може да нанесе точкови удари върху стратегически обекти в Иран, т.е. не е необходимо да се води тотална война, достатъчно е да бъдат парализирани стратегически обекти от иранското командване. Така
че когато говорим за тотална война, ние все още живеем с старата представа за масирани действия, фронтове. Тук става дума вече за атаки от неизвестни места по скрити цели, но добре познати на разузнанието. Както виждате, Израел се позволи точкови удари. Това да нанесеш удар, както беше убит Хания в стаята с такъв точков удар. Това показва, че нали, няма достатъчно защитени обекти. Същевременно интересно, ако Иран предприеме пак масирана атака, дали железния купол ще сработи и доколко могат пък да бъдат ефективни действия на Хизбула, на Иран, на прокситата, които поддържа Иран върху чувствителни зони, свързани с сигурността в Близкия изток. Да, аз съм съгласен, че това е напълно възможно да се случи. Все пак искам да предупредя, че не всички в Иран са на мнение, че трябва да бъде Израел трябва да бъде много сериозно наказан. Има представители на новото президентство, самия президент, те са реформисти, които искат Иран да бъде отворен към Запада, гледат в по-дългосрочен план и осъзнават, че Иран не може да навлиза все повече и повече в изолация и да се дистанцира от Запада. И заради това, какъвто и отговор да видим сега в момента от Иран, аз не вярвам, че ще е нещо, което ще доведе до продължаване на тази ескалация. Тези удари всъщност, точковите удари на Израел, така са на ръба. Те от една страна показват уязвимостта на Иран, от друга страна пък предпазват от по-мащабни действия предвид промяната, правителствената промяна, промяната изобщо в очакваната в Иран. Тоест, ако Иран бъде притискан до стената, отново силите, които бяха свалени от власт, могат да се върнат и тогава вече може да се стигне до по-тежки сблъсъци. От една страна Иран е притискан до стената, от друга страна не може да отречем, че Иран е провокаторът в Близкия изток от много години насам. Тяхното прокси Хизбула, всъщност сегашното напрежение тръгна именно от удара от ливанска територия на Хизбула, загинаха 12 израелски деца. Израел успя до голяма степен да ликвидира така, главите на голяма част от прокситата на Иран, включително и Мохамед Дейв, вероятният архитект на атаките от 7 октомври на миналата година. Въпреки това, не трябва ли международната общност да вземе малко по-сериозно и мерки по отношение на Иран, които продължават да разбутват духовете в един регион, който така или иначе е на ръба на война от повече от половин година. Спомните се, ако въпросът към мен, спомните си, че Съединените щати подготвяха доста сериозно операция срещу Иран. Тогава се намеси Русия и това възпря Съединените щати, тъй като можеше наистина това да доведе до много сериозен мащабен сблъсък в региона. Въпросът е сега доколко Иран ще бъде мотивиран от подкрепата, която благодарение на Русия получи от други държави, макар и не съвсем явна. Дали ще добие кураж да атакува по-сериозно Израел. Това би било много сериозна грешка в такъв много тежък момент на разрастващи се тревоги около други горещи точки. Аз лично смятам, че Израел ще бъде атакуван по-скоро в някои конкретни точки, за да не се, ако бъде предприета така операция, за да не се провокира пък намеса на Съединените Да няма много жертви, просто ще се атакуват наистина някои конкретни военни центрове, например. И да, точно това е идеята на Хизбула и на Иран, да накарат Израел и да накарат международната общност. Още едно предупреждение. Аз все пак искам да припомня, че след убийството на Сулеймани, Иран свали един пътнически самолет. Над 100 души загинаха при този случай, така че Иран внимава да не предизвика отново някакъв подобен инцидент. Тогава малко се измъкнаха, защото точно тогава стартира пандемията от COVID и малко случаят беше позабравен. Но Иран, според мен, има едно на ум да внимава да не дърпа дявола за опашката, за да не се стовари гнева на международната общност върху нея. Възможно ли повтаряне на 67-ма година, голяма арабска коалиция срещу Израел, с цялото условност на това, че Иран не е арабска държава? Но все пак, към момента изглежда, че този сценарий по-трудно се представи. На малко Саудитска Арабия вече не е в тази позиция, която е тогава. Сирия е една разбита държава, Ирак не е на краката. Има така две тенденции в световната политика и световната сигурност. Едната линия е предизвикана от войната в Украина.
на базата на русофобията сега се оформи един полюс, който рискува да се превърне в антиамерикански. Другия проблем е, че няма нова философия за сигурността, нова философия на международните отношения. Мир или война, т.е. как да бъде постигната нова стабилност. Чрез война, чрез войни, притискане на невралгичните, на опасните центрове, които излъчват така агресия и нестабилност, или да се търси примирение, помирение с компромиси и компромиси доколко, докъде, кой да инициира. Виждате, че най-трудната част от опитите за помирение и примирие са посредниците. Няма страни, които да са необвързани, които да дадат гаранции. Някой имаше движение на необвързаните, имаше неутрални страни, които така или иначе можеха да играят една така роля. Сега всяка от потенциална страна, посредник, е всъщност заинтересована страна. Господин Римпов, възможно ли е повторение на 67 години? Ами според мен не е възможно такова нещо в момента да се случи. Както ви споменахте, Иран дори не е арабска държава. Много от участничките тогава в тази война в момента вече са признали Израел и се опитват. В момента мисля, че няма тенденция към засилване на войни. Мисля, че се наблюдава точно обратното нещо. Мисля, че държавите и хората се измориха от войната в Украина, от войните в Близкия изток и искат просто да има отново някакъв период на по-продължителен мир в света. И заради това мисля, че точно една потенциална сега в момента ескалация, мисля, че ще предизвика още повече яростен отпор и натиск да се помирят спорещите държави по света. Нека да добавим, че Съединените щати, които са гарант на процесите и то силен гарант на процесите в Близкия изток, в момента са пред трудени, пред свет избори в Съединените щати. Тъкмо там отиваме в момента. Ако има един печеливш от ескалацията на войната, ми се струва, че това е Нетаняху, който иначе е загубен политически. Политическото му бъдеще в Израел, поне такова мнението на повечето експерти от региона. В същото време обаче той може да получи сериозна подкрепа от евентуален нов офис на Доналд Тръмп и на неговия вице-президент Джей Ди Ванс. Какво ще е положението обаче, ако в Белия дом влезе Камала Харис? Да очакваме ли продължение на политиката на Барак Обама от преди години? Значи проблема не е нито появата на Тръмп, т.е. връщането на Тръмп, нито пък появата на Харис, т.е. преместен с политиката. Огромният проблем от една страна е стагнацията икономическата, която засилва разделението в американското общество. Разделението е очевидно. По този повод само да кажа нашите зрители, че преди няколко дни излязоха новите данни за безработицата, също с движението на индустрията. Пазарите от два дни са абсолютно потопени, всичко е на червено. Изглежда, че американците ще имат много по-сериозен разговор за икономика, отколкото за войни вътре в страната. Но икономиката е свързана с военните ангажименти и изобщо с политическите гаранции, които Съединените щати дават в различни региони. Ще успее ли да поддържат? Тук и пряката така връзка е с конфликта в Украина. Ще успеят ли Съединените щати сами да влияят върху този конфликт или ще прехвърлят част от ангажиментите към Европа и също така Източна Европа, която пряко ни засяга нас. Ами аз по отношение на Тръмп бих казал, че да, в началото той каза, по-скоро призова Нетаняху да довърши нещата в Хамас, в Газа, но сега в момента наблюдаваме един малко по-променен тон и мисля, че и Тръмп, и Харис така искат малко да се поуспокои напрежението в Близкия изток и не са склонни наистина абсолютно да хвърлят цялата си подкрепа зад действията на Нетаняху. Така че аз не мисля, че може да очакваме някаква затвърждаване на американско-израелската връзка, ако Нетаняху продължава да действа така предизвикателно. А иначе, да, естествено, ако Тръмп спечели, може примерно да очакваме много драматична промяна в подкрепата на Америка за Украина. Той самия в миналото е споменавал, че е склонен да даде рускоязичните региони на Путин, да ги подари евентуално при преговори. Така че, да, това сега в момента е един от големите избори, пред които са поставени американците, дали да продължат да подкрепят Украина с администрацията на Харис или да потърсят бърз изход от войната. То това се наблюдава и като едно разделение в самото общество. Докато на 24 февруари 2022 година републиканските избиратели бяха наистина на страната на Зеленски, сега в момента, било то покрай Тъкър Карлсън или покрай самия Тръмп, са по-скоро наистина на страната на трябва да има мир, Украина няма нищо общо с нас, по-важна е южната граница. Така че ето това според мен е много по-важен въпрос, колкото Близкия изток. Като че ли този тип мислене се наблюдава вече в самата Украина на определени моменти, определени анализатори твърдят, че
трябва да се намери изход от тази война в крайна сметка. Означава ли това, че светът върви към притискане на Зеленски да приеме определени териториални отстъпки по отношение на Путин? И че Путин, в крайна сметка, също е готов да върви на там. Казвам ви го от икономическа гледна точка. Знаете, в края на годината прекъсва договор за транзит на руски газ и петрол през Украина. Намериха се някакви варианти, в които Русия ще помогне за слаб сделка с Азербайджан, да речем. Тоест, вече се наблюдава дори икономически някаква възможност за комуникация. Вижте, варианти за решение на конфликтите има. Тук въпросът е в друго. Фигурите, които сега радикализират и по ситуацията и по този начин предизвикат наместа на своите покровители, в случая Нетаняху, нали, те могат да се окажат излишни фигури, както и самия Зеленски. Тъй като се появяват нови играчи, които са по-гъвкави, които имат по-широк фокус на визия върху развитието на конфликтите. Така че една смяна на политиките би довела до смяна на лидерите. Това също може да се окаже един трус, тъй като ще се оголят други центрове, които сега тази силова политика покрива. Няма достатъчно ефективни, достатъчно полезни ходове, а нека да кажем нещо друго. Света страда от дефицит на лидери. Навсякъде. Той е всеобщ проблем. Той поражда дефицит на компетентност и понякога някои от намесите не преценява достатъчно ясно и в перспектива последствията от дадена силова операция, от дадено действие. Това е един непрекъснато, един хроничен проблем, който ще, за съжаление, ще дава отражение по-нататък върху световната политика. Господин Рим Попов, може ли, започна ли е поста на Володимир Зеленски? Може ли се окаже в положението на Чърчил от 45-та година, която губи изборите след войната? Благодарим ви, господин министър-председател. Спечелихте войната, но не помните твърде много на нея. Ами на този етап подкрепата на Зеленски все още остава висока. Последни данни видях в юни. 63% от украинците все още продължават да го подкрепят. Да, естествено спаднала е от седмиците след началото на войната, което е очаквано, но украинците продължават да го подкрепят. Млади възрастни украинци все още застават зад президента в мнозинството си. Така че и аз мисля, че тази теза за световното лидерство съм напълно съгласен, но не мисля, че се отнася за Зеленски. Мисля, че Зеленски е от един рядък тип лидери, които доказаха, че са склонни да останат в страната си и да продължават да се борят. Въпреки обстоятелствата, въпреки това, че в началото всички смятаха каузата им за загубена. Така че мисля, че Зеленски ще участва в преговорите. Той самия обяви, че няма как естествено да се водят избори, да се президентски избори и да бъде заменен от някой друг потенциално, просто защото Русия продължава да атакува. Т.е. докато има някакви военни действия, няма как Зеленски да бъде сменен. И естествено Зеленски ще си носи отговорност за грешките, които допусна войната. Той действително допусна такива. Според мен Бахмут, тази защита до последната сграда, коства много на украинците. Заради нея, според мен, контраофанзивата им от миналото лято не беше толкова добра, тъй като загубиха най-елитните си части в тази война. И сега в момента много военни специалисти точно критикуват Зеленски, критикуват генералите, че предприеха такъв ход. Но що се отнася до политическия лидер Зеленски, мисля, че той запазва подкрепата си в Украина. Докато говорим за лидери, Той все пак ще трябва да превъзмогне самия себе си. Тоест всички тези рамки, които той постави за решението на конфликта и за собствената си политика, нека да добавим, че той в момента е извън мандата си, което при извънредно, при военно положение, да кажем, че е допустимо. Но въпрос е дали той ще се умее да създаде нова гъвкава линия, която да отвори вратата за преговори, както повечето от западните партньори. Ако може, още веднъж, защото аз се включи, извинявам, че я прекъснах. Всъщност Зеленски дори допусна възможността за провеждане на референдум, което със сигурност ще коства част от подкрепата му, но мисля, че това е някаква демонстрация на гъвкавост. Мисля, че това е демонстрация на желание да се вслуша евентуално в настроенията на украинците. Сега в момента последно проучване гледах на Карнеги от юни, че младите украинци, особено тези от 18 до 25 годишна възраст, в мнозинството си вече не вярват, че е възможно Украина да освободи територията. Само една трета от младите украинци вярват, че това нещо ще се случи. И над 60 годишна възраст украинците вярват,
смятат, че Украйна наистина може да извлече максималното от тази война, най-вероятно защото те получават директен, просто слушат какво говори правителството. Не са в YouTube, не са в Twitter, както младите. Така че Зеленски това, което мисля, че демонстрира, е готовност да се вслуша в украинците и евентуално наистина, колкото и тежко да е за него, да стисне ръката на Путин и евентуално да се постигне някакво споразумение. Чакай, стисне ръката на предполага. Образно казвам, не това ще бъде. Да щупи химикал. Докато говорим за лидери, колкото и да не ни харесва на нас, при всички положения един от големите лидери в света в момента е Си Цзинпин. Каква е ролята на Китай, с по някои изречение накрая? И в украинския конфликт, и по отношение на ролята на Китай в Африка. Там доста сериозно се настаниха. Изглежда, че някой се опитва да запали Африка, обаче държавите, които мина един път, един пояс, един път, остават стабилни. Влиянието на Китай безспорно се засилва. То е икономическо и политическо. Да кажем, че дори военно забелязваме в китайската пропаганда колко силни са военните фактори. Дори като вземете тези женски батальони, роти и така нататък, които така в една благовидна форма представят милитаризирането на Китай. Тоест Китай започва да трупа самочувствие. Още повече, че все повече страни се обръщат именно към Китай за посредник, надявайки се, че той ще използва икономическите лостове, които има. Нека да не забравяме, че все пак икономиката е един силен подсказващ фактор като интереси и влияние в политиката. Да, аз съм напълно съгласен с това, което каза господин Тодоров. Това, което мога само да добавя за Китай е, че все пак Китай страда от много тежки проблеми, които в дългосрочен план ще предотвратят така наречения китайски век, който някои хора предвиждаха, че ще се превърне 21 век. Има демографска криза, има жилищна криза, има неща, които Си Цзинпин, колкото и да се увеличава влиянието на Китай в международен план, което действително се случва, особено в Близкия изток. В вътрешен план Китай е справен пред много проблеми, които нямат лесен отговор и които тепърва ще трябва да бъдат решавани, ще спъват опитите на Китай да се превърне в хегемон в международен план. Вижте, ако така, също позволен, да, тероризма и COVID-19 разбиха глобализма. Агресивното налагане на така новата политика, включително джендър политиката, пък удръпна някои страни, които можеха да бъдат гаранти на така на по-спокойно балансиране на полюсите. Тоест, в момента това, което най-много отсъства, е визия какво да се случва, с кого да се случва, кои да са гарантите на едно обръщане на политиката към съгласие и търсене на така баланс на интересите. Много ви благодаря. Валерий Тодоров и Христо Рим Попов, журналисти, ни бяха на гости. Говорихме си за ситуацията в Близкия изток и въобще за голямото международно положение. Чухте мнението на експертите. Напрежението в Близкия изток расте. Въпреки това обаче и Израел, и Иран най-вероятно ще се опитват да запазят за сега точкови удари и да не се стигне до пълномащабна война. Очакваме да разберем какви ще бъдат действията на гарантите по сигурността в Близкия изток. Знаете, това са големите геополитически сили. САЩ, Русия, Китай. Сега реклама.